Как си? Радвам се да се запознаем. Днешната тема е Вавилонски плен на израилтяните. 2. Авторът е Ейбрахам Парк. Причината за пленничеството на Израел във Вавилон. От гледна точка на закона, депортирането на Израел във Вавилон 1500 км от собствената им земя означаваше изгонването им от земята на завета. Книгата Левит го описва като «Земята избълва жителите си». Левит 18:24 гласи, понеже чрез всичко това народите, които изгонвам пред вас, се оскверниха. Защото земята се оскверни. Затова нанесох наказанието и върху нея, така че земята избълва своите жители. Също така, в Левит 18:27, Бог каза, защото всички тези неща бяха извършени от хората, които живееха в земята преди вас. И земята се оскверни, и ако оскверните земята, тя ще ви избълва, както повърна вън от народите, които са били преди вас. Когато Бог ратифицира завета на факлата с Авраам, той обещава, че неговите потомци ще се върнат и ще превземат ханаанската земя в четвъртото поколение. Той обясни, че това е така, защото беззаконието на аморейците все още не е завършено. Битие 15:16. Това означава, че трябва да настъпи време на съд за беззаконието на аморейците, жителите на Ханаан, преди Бог да може да даде земята на Ханаан на Израел, неговите избрани. С други думи, процесът, чрез който потомците на Авраам идват да заемат ханаанската земя, е в известен смисъл присъда за беззаконието на аморейците и жителите на Ханаан. Този принцип на присъда обаче се прилага и за Израел, избрания от Бога народ. Народът на Израел не се подчини на заповедите на закона, който Бог им даде чрез Моисей. Когато те се изпълниха с всякакъв вид идолопоклонство и блудство и не успяха да изпълнят Божиите заповеди за съботата и съботната година, Бог позволи на земята да избълва израилтяните. За да може земята да си почине. Бог беше използвал израилтяните като свой инструмент, за да накаже греховете на жителите на Ханаан, но сега Бог използваше Вавилон като свой инструмент, за да накаже греховете на израилтяните и да ги избълва. Еремия 2:13 говори за две големи злини, извършени от израилтяните по времето на Еремия. Тези две злини станаха причина за изгнанието им във Вавилон. Еремия 2:13, защото народът ми извърши две злини, оставиха мен, извора на живите води, за да си издълбаят щерни, счупени щерни, които не могат да задържат вода. Първото зло беше, че изоставиха Бога, извора на живите води. Второто зло беше, че те си издълбаха щерни. Това се отнася до тяхното идолопоклонство. Греха да служат на други богове. В Библията, Еремия от 1 до 34 глава, е написано последния начин. Бог казва, че той отпрати Израел и й даде разводно писмо, защото Израел беше блудница. Израел беше изобличена като разведена блудница, защото изостави Бог, своя истински съпруг, и прелюбодейства с други любовници. Дори по-лошо, хората на Израел дори не се изчервяваха, докато извършваха такива дела, защото сърцата им бяха толкова закоравени. Техните грехове бяха станали толкова дълбоки. Сякаш греховете бяха гравирани върху сърцата им с желязна писалка или с диамантен връх. Хората станаха толкова покварени, че пренебрегнаха Божиите увещания и ги презираха като укор. Тъй като изоставиха своя Бог, извора на живите води, те не можеха да се отвърнат от греховете на идолопоклонството и нарушаването на съботния ден и съботните години.
В резултат на това те са унищожени от вавилонците. Грях на идолопоклонство. Като пророк, който беше активен точно преди падането на Южното царство на Юда, Еремия посочи греховете на израилтяните. Той многократно предупреждаваше срещу техните идолопоклоннически начини на изоставяне на Бог и ходене след богове, различни от Господа, техния Бог. Те се покланяха и служеха на идолите. Изляните идоли, които направиха. Те бяха погълнати от поклонение на идоли, независимо къде се намираха, и техните богове бяха толкова много, колкото градовете им. Като такъв Бог проповядва Словото си. Като изпраща всички свои служители и пророци отново и отново, той всеки ден ставаше рано и ги изпращаше. Така че хората да могат да осъзнаят сериозността на своя грях на идолопоклонство и да се покаят. Въпреки това, целият народ никога не обърна внимание на неговото слово, а напълно го пренебрегна. Те дори отрекоха съществуването на Бог и поеха инициативата в убийството на истинските пророци, които само предадоха Божието Слово, като ги заклеймиха като фалшиви пророци. Бог предупреди Израел за своята присъда чрез 3 забрани, дадени на пророк Еремия. Трите забрани, дадени на Еремия, бяха свързани с важни въпроси от живота, като погребения и бракове. Всички от които символично произнасят Божията присъда срещу Юда. Първо, няма да си вземеш жена, нито да имаш синове или дъщери. Бог заповяда на Еремия да не взема жена или да има деца. Защото Юда ще бъде унищожена много скоро. Бог искаше да накара хората да разберат, че децата или техните родители ще умрат без никой да ги оплаче или да ги погребе. А труповете им ще станат храна за небесните птици и за земните зверове. Въпреки че бракът и раждането несъмнено са благословии от Бога, те могат да причинят голяма болка по време на национална криза. Те биха причинили още по-голяма болка и биха били пречка за Еремия, който служеше пред Бог. Пророк Еремия се подчини напълно на Божието Слово, давайки добър пример за истинско послушание на хората. Точно както Бог заповяда, пророк Исаия нарече сина си Махер, Шалал, Хаш, Бас, което има много странно значение на «бърсе плячка». Пророкувайки унищожението на Арам и Северното царство на Израел, Исаия 8:1. Освен това, Исаия пророкува за срама на Египет и Куш, като ходят голи и боси в продължение на 3 години, Исаия 20:1. За да събуди израилтяните за жестокото нечестие на тяхното идолопоклонство или духовно блудство, Осия се ожени за прелюбодейната Гомер и изтърпя всякакви унижения и нещастия. Осия 1:1. Еремия и всички тези пророци издържаха реалистично непоносими страдания и срам през целия си живот. Те старателно поеха мисията си за тяхното поколение, като се подчиниха изцяло. Без да добавят или отнемат от думите, които Бог заповяда. Второ, не влизайте в къща на траур. Бог каза на Еремия да не влиза в дом на траур, за да оплаква или да утешава хората. Забраната за влизане в дом на траур означава, че Бог сега ще оттегли своя мир, любов и състрадание от народа на Юда. Еремия 16:5. Освен това на Еремия беше казано да пророкува, че и великите и малките ще умрат и всяка къща ще скърби, така че да не бъдат погребани или оплакани. Еремия 16:6. Велики хора се отнасят за тези са власт, богатство и способности. Докато малките хора се отнасят за тези, които са безсилни в обществото.
Тъй като и големите, и малките хора прегрешиха пред Бога, никой от тях нямаше да бъде погребан. Нито смъртта им щеше да бъде оплакана. Освен това, тъй като бедствието, което падна върху Юда, беше Божия присъда върху тях, те не трябваше да влизат в къща на траур, за да утешават хората. Обикновено погребението е място, където човек може най-дълбоко да размишлява върху живота. Той осигурява тържествен час за припомняне на постиженията през целия живот на починалия и за изразяване на съболезнования на семейството. Когато обаче тежки бедствия сполетят цялата нация. Така че всяко домакинство е затрупано с безброй мъртви тела, тържествените погребения или траурът вече нямат смисъл. Това означава ужаса на присъдата срещу Юда, сватбените церемонии и погребенията. Съответно най-щастливият и най-тържественият част щяха да приключат напълно в Юда. Трето, няма да влизате в къща за пиршество. Думът за пиршество, сватбен пир, е място, което най-ясно показва щастието и веселието, преследвани от всички хора. Светещите лица на ликуващите младоженци, както и усмихнатите лица на гостите, дошли да благословят бъдещето на младоженците. Вероятно представляват кулминацията на щастието в живота. Освен това бракът изгражда семейство, първичната социална единица, а семейството е основата на раждането, което гарантира съществуването на членовете на обществото. Следователно, когато браковете или ражданията изчезнат, обществото също ще рухне. Присъствието на Еремия на сватбено пиршество би означавало, че обществото на Юда ще издържи, което тогава ще направи посланието му относно падането на Юда лъжа. Като забрани на Еремия да влиза в дом за пируване, Бог мощно предупреди, че цялото щастие и радост, на които Израел се е радвал в миналото, ще изчезнат напълно поради тяхното непокорство на Божието Слово. Тези три пророчески действия бяха силно предупреждение за най-тежкото наказание, което щеше да сполети и напълно да унищожи Израел. Бог обясни на Еремия, че хората ще протестират, след като чуят посланието на присъдата, питайки, поради каква причина Господ обяви цялото това голямо бедствие срещу нас. Какво е нашето беззаконие или какъв е нашият грях, който сме извършили срещу Господ, Бог наш? Еремия беше информиран да отговори със следния отговор. Еремия 16:11, тогава трябва да им кажеш. Това е, защото вашите бащи ме оставиха, заявява Господ, и последваха други богове, и им служиха, и им се поклониха, но мене оставиха и не спазиха закона ми. И вие сте вършили зло. Дори повече от вашите прадеди, защото ето, вие всеки ходите според упоритостта на собственото си зло сърце, без да ме слушате. Затова ще те изхвърля от тая земя в земята, която не познаваш, нито ти, нито бащите ти, и там ще служиш на други богове ден и нощ, защото няма да ти направя благоволение. Чрез притчата за счупения делв, глинен съд с тясно гърло, Бог предупреди, че Израел със сигурност ще падне поради греховете си на идолопоклонство. Еремия счупи делва в долината на Бен-Еном, място, което се използва за изгаряне на буклук или кремиране на животински или човешки трупове. Постъпката му беше предупреждение, че бедствието върху Юда ще бъде толкова голямо, че мъртвите им тела няма да имат подходящо място за погребение и за съжаление ще станат храна за птиците и зверовете. Не само това, това беше обявяване на бедствие, където техните врагове и онези, които търсят живота им, ще ги обсъдят, така че да ги сполети тежък глад.
Гладът и бедствието ще бъдат толкова големи, че ще бъдат принудени да ядат плътта на собствените си синове и дъщери. Имаше ясна причина, поради която Ерусалим, градът на мира, се превърна в знак за смърт или истински ад. Израелтяните извършвали грехове на идолопоклонство. Като изгаряли тамян на всички небесни воинства и изливали възлияния на други богове. Нещо повече, те не се покаяха дори след като им беше даден шанс да се покаят. Еремия 32:34 заявява. Но те туриха мерзостите си в къщата, която се нарича с моето име, за да я осквернят. Бог изтъкваше, че Юда е поставил идолите дори в Господния дом, за да им се покланя. Езекил 8:1. Следователно израелтяните вече са осквернили Божия храм много преди той да бъде разрушен от вавилонците. Езекил 22:4. Грях от неспазване на съботния ден и съботната година. Неспазване на съботния ден. Дали човек е спазвал съботния ден или не, определя дали той е спазвал или не е спазвал закона. То също така определя резултата от благословиите или бедите. Това е така, защото съботният ден е даден като вечен знак, за да могат хората да знаят, че Господ е този, който освещава народа си. Изход 31:13. Еремия стоеше пред всички порти на Ерусалим, през които както царете на Юда, така и хората влизаха и излизаха. Там той провъзгласи ученията и предупрежденията относно съботния ден на царете на Юда, цяла Юда и всички жители на Йерусалим, които минаха през тези порти. В Йерусалим имаше 12 порти, Захария 14:10. Следователно Еремия трябва да е прогласил това послание многократно 12 пъти от всички порти, отразявайки ясно колко лошо е бил спазван съботният ден в онези дни. Еремия извика: внимавайте за себе си и не носете никакъв товар в съботния ден и не внасяйте нищо през портите на Йерусалим. Нито вършете никаква работа, но пазете съботния ден свят. Бог строго предупреди чрез Еремия: но ако не ме послушате да осветите съботния ден, като не носите товар и влизате през портите на Ерусалим в съботния ден, тогава ще запаля огън в портите му и ще погълне дворците на Йерусалим и няма да угасне. Точно както Еремия беше пророковал, Южното царство на Юда преживя първо, второ и трето нашествие от Вавилон, а храмът на Соломон и царската къща в Ерусалим бяха изгорени с огън. Амос 2:5. По същия начин неуспехът на Израел да спазва съботния ден стана пряката причина за изгнанието им във Вавилон. Езекил, глава 22 провъзгласява унищожаването на Южното царство на Юда. Стихове 8 и 22 заявяват, че падението е резултат от това, че не са спазвали съботния ден. Бог каза в стих 8: ти оскверни съботите ми, и в стих 26: те крият очите си от съботите ми и аз съм осквернен сред тях. Неспазване на съботната година. Наредбата на съботната година се състои в оставяне на земята да почива през седмата година и освобождаване на техните роднини, еврейските роби, през седмата година. Първо им беше заповядано да засяват земята в продължение на 6 години и да я оставят да почива на седмата година. Изход 23:10. В Библията, Левит, глава 25-26, е написано, както следва. След като влязоха в Ханаан, обетованата земя, израилтяните не трябваше да засяват земята през седмата година. Дори не им беше позволено да жънат зърното или плодовете, които растат сами, за да може земята да си почине.
позволявайки на земята да си почине през съботната година. Всичко, което израсна естествено, трябваше да бъде оставено като споделена храна за собственика на земята, неговите роби и робини. Неговия наемен човек, неговите чуждестранни жители, които живееха като пришелци със собственика, и дори за добитък и животни, които бяха в земята му. С други думи, продукцията от съботната година беше обща собственост, която трябваше да се споделя от всички в света на творението. Това е така, защото съботната година е завет между Бог и света на Неговото творение. Бог обеща, че ако израилтяните спазват съботната година и оставят земята да си почине през седмата година, тогава ще наредя така моята благословие за вас през шестата година, че тя ще донесе реколтата в продължение на 3 години. Тъй като Бог обеща, че Той ще осигурят достатъчно реколта за 3 години през шестата година, те могат да ядат свободно, без да се притесняват през седмата година, съботната година, както и през осмата година. И дори през деветата година. По този начин Бог създаде хората, знайте, че всички неща принадлежат на Бог и идват от Него. Въпреки това народът на Израел не повярва в Божието Слово. Те станаха алчни и не спазваха съботната година, но сееха в земята дори на седмата година. Поради това Бог накара Южното царство на Юда да бъде отведено в плен във Вавилон, за да може земята да си почине. Второ Летописи 36:21 гласи, за да се изпълни Господното слово чрез устата на Еремия, докато земята се наслади на съботите си. През всичките дни на своето запустение тя пази събота, докато се навършат 70 години. В Библията, Второзаконие 12 и 15 глава, е написано, както следва. Второ, ако техните роби са техни роднини, тогава те трябваше да работят с еврейските роби 6 години. Но да ги пуснат на свобода на седмата година. Законът постановява, че ако мъж или жена роб е евреин, тогава този роб трябва да бъде освободен на седмата година от робството. Освен това, освободеният роб не трябва да бъде изпращан с празни ръце, собственикът трябва да снабди роба щедро от стадото, бумното и казана за вино, тъй като Бог е благословил собственика. Той също така постановява, че робът трябва да бъде освободен безусловно като свободен човек без плащане на откуп, Изход 21:2. Това е така, защото 6 години труд от купения роб биха били равни на плащането на откупа. Второзаконие 15:18 гласи, няма да ти се стори трудно, когато го освободиш. Защото той ти даде 6 години с двойна работа на наемник, така Господ, твоят Бог, ще те благослови във всичко, което правиш. След като Бог освободи израилтяните от Египет, Той обеща да им даде почивка. Въпреки това израилтяните не спазваха вечния завет, т.е. наредбата за съботната година. Когато вавилонците нахлуват за трети път и Иерусалим е под обсада, изплашеният цар Седекия сключва договор с всички жители на Иерусалим и за кратко освобождава техните еврейски роби. Малко по-късно обаче цар Седекия и израилтяните взеха обратно слугите, които бяха освободили, и ги поставиха отново в подчинение за робство. Еремия 34:14 гласи: в края на 7-те години всеки от вас да освободи своя брат евреин, който ви е бил продаден и ви е служил 6 години, вие ще го изпратите свободен от себе си. Но вашите предци не се покориха мен или приклонят ухото си към мен. След това идва Божието прокламиране.
Ти не ми се подчини в обявяването на освобождаване на всеки човек на брат си и всеки на ближния си. Ето, аз ви провъзгласявам освобождение, заявява Господ, на меч, на мор и на глад. И ще те направя ужас за всичките земни царства. Тук фразата «провъзгласявам ви освобождаване» означава, че Бог повече няма да се грижи или защитава народа на Израел. Тъй като израелтяните нарушиха наредбата за съботната година и отнеха свободата на слугите, които бяха освободени, Бог също отне тяхната свобода, като ги изпрати в изгнание във Вавилон. Греховете на народа на Юда натежаха толкова тежко, че Ерусалим се превърна в кървав град, дърне, в което имаше дебел слой ръжда. Езекил 24:6. Нямаше да има надежда за Юда, ако мръсотията не беше разтворена и измита. Именно за да даде надеждно бъдеще на народа на Юда, Бог ги постави в огнената пещ, наречена 70 години изгнание във Вавилон, през което време той изля върху тях своя гняв и възмущение. За да очисти беззаконията им, Бог беше планирал да започне възстановяването на Израел чрез пленниците във Вавилон. След пречистване на своя народ в изгнание за предварително определен период, Бог щеше да ги върне обратно в Ерусалим. Наистина, това удивително провидение изобилства от безкрайно нарастващата Божия любов. Въпреки че Бог изпрати народа си в изгнание във Вавилон, той не ги остави сами в духовна тъмнина през дългия 70-годишен период. Бог изпрати своето слово в продължение на 70 години, за да могат хората напълно да се покаят и да станат нов народ. Следователно Еремия не само провъзгласява унищожението на Юда, но също така им дава основание за надежда. Той обяви, че Израел все още може да бъде избавен от Бог, въпреки че са били разпръснати като пленници. Еремия 29:11 ясно обобщава това послание на надежда. Защото знам плановете, които имам за теб. Планове за благополучие, а не за бедствие, за да ти дам бъдеще и надежда. Тогава ще ме призовете и ще дойдете да ми се помолите, и аз ще ви послушам. Ще ме търсите и ще ме намерите. Когато ме търсите с цялото си сърце, ще бъда намерен от вас и ще върна богатството ви, и ще ви събера от всички народи и от всички места, където съм ви прогонил, и ще ви върна обратно на мястото, откъдето ви изпратих в изгнание. Божият план беше да пречисти своя народ чрез покаяние, като същевременно издържа трудностите на подчинение на Вавилон и адаптиране към живота в чужда земя. В крайна сметка хората ще разберат и ще повярват в Божията справедливост и Неговото управление на изкуплението. След падането на Йерусалим Бог непрекъснато изпраща своите пророци да провъзгласяват словото му на изгнаниците във Вавилон. Бог обаче не провъзгласи словото си на онези, които избягаха в Египет, без да се предадат на Вавилон. Те се удавиха в блатото на идолопоклонството в Египет, за да не се върнат никога повече. Те загинаха окончателно, защото разчитаха на смъчканата тръстика на Египет. Исая 36:6. Грехът отнема всички радости на живота, както малки, така и големи, като прави всичко напразно и превръща всичко в отчаяние. Ако не признаем вината си и не се покаем напълно дори след многобройни предупреждения за нашите грехове, тогава мирът ще изчезне от живота ни и вместо това ще ни осени тъмнината и смъртта. Този, който не спазва съботния ден или не се подчинява на заповедта за десятък според Божието Слово, е порочен човек. Нечестивите никога няма да намерят мир.
Исаия 48:22 заявява: няма мир за нечестивите. Казва Господ, Исаия 57:21. Дори по време на смях сърцето на такъв човек ще изпитва болка и краят на радостта може да бъде скръб. Притчи 14:13. Смехът на нечестивите е изпълнен със сянката на траур. Скръб и безпокойство. Лука 6:25. Апостол Павел нарича такива хора тези, които нямат надежда. 1 Солунци 4:13. Надеждата, която е дадена чрез кръста и възкресението на Исус Христос, е жива надежда. 1 Петрово 1:3. Такава надежда е нетленна, неопетнена и няма да изчезне. Такава надежда е запазена за нас в небето. Тази надежда за слава сега е проявена в Христос Исус. Колосяни 1:26. Авторът на тази книга е Ейбрахам Парк. Ейбрахам Парк беше всепризнат теолог от световна класа със забележителна пасторска духовност. Той беше посветил целия си живот на молитвата и писанията, като прочете Библията над 1800 пъти. През цялото си служение, през целия си живот той беше истински пастор, който обичаше църквата и събранието като свои деца. Дневният му график се състоеше от 2-часови молитви и 3-часови четения на Библията, както и непрекъснато проповядване и евангелизиране. С убеждението, че да умреш означава да живееш, той даде всичко от себе си в молитвения си живот към Бог в продължение на 3 години, 6 месеца и 7 дни в дълбоките планини. Когато слънцето залезе, той не направи нищо друго, освен да се моли. Когато слънцето изгря, той не правеше нищо, освен да чете Библията. Тогава, най-накрая, един единствен лъч благодат блесна върху него. По време на мощното озарение на Светия Дух и по Божията благодат, сцените в Библията се разгръщат като панорама пред очите му. Тези сцени бяха записани върху големи листа от стрела, които бяха свързани с клонка. По-късно те бяха преписани на хартия, купувана от село под планината на всеки няколко месеца. Ето как започнаха проповедите на Ейбрахам Парк. Много хора са впечатлени от Абрахам Парк последния начин. Как може човек да обича толкова много хора? Как може един човек да окаже такова голямо влияние на толкова много хора? Той е толкова трудолюбив, никога не почива. Той не спираше да се моли. Той заслужава да бъде наистина почитан за своята отдаденост към църквата и конгрегациите. Истински и верен Божи работник.